Здравейте, приятели! Днес сме на видеообиколка в един от нашите доставчици на SPC настилки, а именно Apro. Както виждате, процесът е изцяло машинизиран и е на много високо ниво. Самия завод е доста чист и отговаря на всички европейски стандарти. Производството, което Apro гарантира, е на световно ниво. Системата на заключване е тази, която използва марката QuickStep, а именно UniClick и UniLean, които са най-добрите на пазара. Всичко това на нас ни дава спокойствие, че продуктите, които продаваме на нашите клиенти, са с най-добро качество. Всеки един продукт, преди да стъпи на пазара, се тества за неговите качества, които са сертифицирани в европейски лаборатории. Марката Apro предлага страхотни модели, както на стандартна дъска, така и на рибена кост. А в магазините на ForDecor може да ги закупите и с доставка и монтаж. SPC се налага на пазара като иновативна настилка, която е доста по-надежна от ламинирания паркет. Затова ние от ForDecor смело я препоръчваме на нашите клиенти. Благодаря ви за гледането и до скоро!